Идея, сценарий и диалози Себастиан Дорси. Музика Дидие Жулия. Режисьор Жан Сезар Сухорски. Принц Аргай. Нью-Йорк, 2075 година. Черната кралица, жестока вещица с 1000 сили, владее света на бъдещето. С магия отнема младостта и красотата на девойките и остава безсмъртна. Като омагьосва младата Ейнджел, предизвиква гнева на годеника и принц Аргай. Светкавица го праща от средните векове в Нью-Йорк повече от 1000 години по-късно. Той намира убежище при детектива Оскар Лайтбулб, помощника му Барнаби и секретарката му госпожица Мун. Те се съгласяват да му помогнат. Принц Аргай, това е една удивителна история. С помощта на машината на Хъксли те намират странна пророческа книга, написана в средните векове, и я записват в компютъра си. Всеки стих посочва една съставка за създаването на антидота, който ще събуди Ейнджел и ще развали магията на Злата кралица. Кралицата усеща опасността и използва книгата да следи нашите герои и да им пречи да създадат антидота, който ще я унищожи. Нашите приятели вече имат 9 съставки. Те притежават древен ръкопис, скрит в далечно светилище. Барнаби и госпожица Мун използват целия си кураж да победят черната кралица и безмилостните и капани. Междувременно принц Аргай и Оскар Лайтбулб успяват да се справят с злия скорпион на лорд Аджиба и да се върнат в бъдещето. Глава 17. Манастирът Тирлок. Тирлок, 1250 година. Проклети варвари, карат ни да се крием, а аз мразя това. Ейнджел не стои достатъчно на слънце. Така е, но поне може да излизаме. Благодарение на всемогъщия, проклетите варвари не са хванали никого. Още не се е родил този, който ще ми издебне, уверявам те. Ето защо няма монаси в манастира. Те ходят из горите, сержант. Заповедите са ясни. Наредено ми е да премахна монасите. Веднага. Мисля, че е достатъчно. Варвари? Не! Не, оставете ме. Да го пипнем. Сержант, вижте какво намерих тук. Какво е това? Не прилича на монах. И сам го виждам, глупако. Мразя проблемите. Не иска да се събуди. А това е проблем. Занесете я в манастира. Да тръгваме. Отърви се от него и ни настигни. Трябва да направя нещо, трябва да му помогна. Нью-Йорк, 2075 година. Аргай, принце мой, ела да ми помогнеш. Моля те. Ейнджел. Господи, Ейнджел е в опасност. Трябва да й помогна. Но този път сам. Простете ми, приятели. Какво става? Машината на времето замина. Добре. Какво? Принцът замина сам. Мътните ме взели. Какво му стана? Не е любезно да ни остави така. Лоша работа. Много лоша. Какво ли може да е? Сигурно Ейнджел е изпаднал в беда. Само за това е взел машината. Поздрави, Луцифер!
Черна кралице, какви са новините? Не успяха да вземат онзи ръкопис. О, така ли? Откъде си толкова сигурна, кралице мое? Сигурна съм, в светилището нямаше нищо. Решиш, ръкописът беше там, но беше невидим за теб. Няма значение, глупакът Барнаби падна в бездната. Отново грешиш, той е жив, както и приятелите му. Заблудиха те, сега имат ръкописа и още една съставка. Ще си отмъстя, Луцифер. Единственият ти шанс е да плениш Енджел. Геко, Извикахте ме, Ваше Величество. Геко, трябва да хванем Енджел, чуй това. Сам принцът при нея отлита. Светлина, светлина, не се бои. Ще дойде и ще спаси Тирлок той. Разбираш ли? Принцът е напуснал Нью-Йорк, отива към средните векове. И е съвсем сам? Иди веднага в Тирлок. Да, Ваше Величество. Постарай се да откриеш Енджел. Братич, събудете се. Събудете се. Кой си ти? О, принц Аргай, как дойдохте тук? Брат Тич. Да, принце, вижте какво му направиха. Какво стана? Варварите ни нападнаха изневиделица. Варварите? Аз бях горе на дървото, те не ме видяха. Енджел с вас ли беше? Какво направиха с нея? Занесоха я в манастира, ще я спасите ли? За това се върнах. Ти се погрижи за брат Тич и доведи останалите монаси. Какво да правим с момичето? Да видим. Сигурен съм, че хубаво момиче като нея ще ни донесе доста пари. На ваше място не би го направил. Геко, Кралицата иска това момиче, а вие криете. аз само щях да... Млъкни, дръжте си очите отворени. Аргай идва насам. Арестувайте го и ми го доведете. Вече имам стръвта. Сега трябва да изчакаме рибата. Паша, ето положението. Принц Аргай е в голяма опасност, а ние останахме тук. Не можем да му помогнем без машината на времето. Каза, че Черната кралица и армията й пътуват в миналото. Да, така е. Защо не пътувате с нея? Да пътуваме с Черната кралица. Ще бъде невероятно преживяване. Отлична идея, Паша, отлична идея. Но, шефе... Какво? Нямаме избор, Муни. Пророчеството е ясно. Трябва да спасим Тирлок. Капитанът ще ви вкара на кораба на кралицата, господин По. Иди с тях. Благодаря, Паша. Много ти благодаря за помощта. Изглеждате разтревожени. Наистина е така, капитане. Трябва да се качим на главния кораб на кралицата. Главният кораб? Няма да е трудно за умно момче като теб. С онова нещо там ще стане лесно. Имаш един от бойните самолети на кралицата. Подобен трофей ще ни отведе в средните векове за нула време. Ще видите, капитане, там е невероятно. Да вървим. Нямаме време за губене. Паша иска да отида до средните векове. Добре. Да тръгваме. Няма да правя бизнес с кралицата за първи път. Манастирът. Само двама стражи. Едва ли ще е трудно. Хайде, брат Тич. Чакай, Енджел, не мога да тичам бързо като теб. Побързи, брат Тич, иначе ще пропуснем залеза. Както ти казаха, ти не ми повярва. Варварите. Това е той. Тук е. Не го оставайте да се измъкне. Обкръжен си, предай се.
Хвърли меча като добро момче. Не чули? Хвърли си меча. Ще избяга, не го оставяйте да се измъкне. Дай го на покрива, побързайте. Хайде, по-бързо, мърдайте! Така. Изглежда рибата е пристигнала. Днес е щастливия ден. Съжалявам, красавице, принцът се хвана в капана. Приближавам целта. Аз не бързам. Дано не ни забележат. Как ще стигнем до средните векове? Кралицата най-вероятно ще иде да хване Аргай. Новия и кораб може да пътува през времето. Ако сме в кораба, когато тръгне... Ще се върнем с нея. Именно. Ако знаеше какво сме намислили... Почти пристигнахме. Геко, какво ще ми кажеш? Красивата Енджел е до мен, Ваше Величество. Идеално, а нейният принц. Току-що влезе в манастира, преследваме го. Изглежда късметът ми се усмихна. Не го оставяйте да се измъкне, ще успеем. Пусни двигателите назад, отправяме се към средните векове. Ще уредим въпроса веднъж завинаги. Внимание, всички войници по местата си. Повтарям, всички войници по местата си. Пуснете двигателите назад. Пригответе се за отлитане. Повтарям, пригответе се за отлитане. Какъв е този шум? Ще ида да видя. Всички войници по местата си. Пригответе се за отлитане. Качили сме се точно на време. Аргай, виж, мога да летя като птица. Глупаче, прекалено се притесняваш. Предай се, рицарю. Какво казах? Скочи от върха на покрива. Хванете го! Ако искаш да живееш, не трябва да ни се изплъзва. Махай се! Покажи повече ум от другите идиоти. Ето го в капане. Ей, вижте горе в небето. Какво е това? Не, черната кралица ще пристигне скоро. Тело на дявола, вижте. Трябва да намеря Енджел възможно най-бързо. Пристигнахме, сигурен съм. Средните векове ли сме? Да, колкото по-скоро се разкараме от тук, толкова по-добре. Дадено. Вижте, Тирлок. Сега какво, Оскар? Как мислиш, ще се приземим? Магайте. Не искам да умра, не искам да умра. Къде си мислиш, че отиваш? Кралицата, това е тя. Геко, какво е положението? Енджел е затворена, но принцът е още на свобода, Ваше Величество. Завърдете всички изходи на манастира и го намерете. Да, Ваше Величество. Какво да правя? Забрави, че познава манастира като никой друг. Виж, ще ти покажа номер. Таен проход? Досадни същества. След като сме в гората, най-добре е да се разделим. Вие, капитане, ни чакайте тук с самолета. С Барнаби ще отидем да потърсим принц Аргай. Ами аз? Ще стоиш тук, Мони. Твърде е опасно. Ще се върнем преди залез. Много оптимистично. Така и трябва. До скоро, Муни.
Какво ще правим с Енджел, Ваше Величество? Ще я върнем в бъдещето. Ще я пратя на F-107. Никой няма да я търси на тази планета. Ами принца? Ще се отърва от него веднъж завинаги. Веднага, щом ти го хванеш, Гекъл. Да, Ваше Величество. И този път без пропуски. Някой идва. Стой на място. Не, пусни ме. Ти? Заболяме. Какво правиш тук? Реших, че трябва да ти помогна. Скрих брат Тич в гората и хукнах към манастира да те настигна. Много смело. Щом живееш тук, сигурно знаеш къде е Енджел. Да, знам къде е. В ризницата е. Благодаря. Няма защо, принц Аргай. Заведи ме там, брат Мартин. Виждаш ли същото като мен? За беда, да, Барнаби. Ще минем трудно покрай тях, шефе. Но ще се справим. Очевидно ни превъзхождат, но трябва да намерим Аргай. Сетих се. Монасите, те са тук. Наистина, къде? Подземията. Помниш ли? Последния път бях тук и оставих Енджел на тях. Те не са напуснали манастира, живеят под земята. Хайде. Трябва да намерим брат Грегори. Така, ти си тук. Причина за всичките ми страдания. Принцът не може да бъде намерен. Манастирът сигурно има безброй тайни проходи. Той се крие в тях. Сканирай стените, открий го. Да, Ваше Величество. Това, което търся е тук. Рано или късно ще дойде. Само трябва да чакаме. Закъсняхме. Кралицата е пристигнала. Това е непоносимо. Тя ли е кралицата? Да, и не мога да се меря с нея. Но трябва да има начин. Сигурен съм, че сме на прав път, Барнаби. Барнаби, ела да видиш. Брат Грегори, най-после те открих. Оскар Лайтбулб. Да, аз съм. Какво правиш тук? Дълга история. Много дълга. Търсим Енджел. Брат Тич и брат Мартин не заведоха в гората. Над главите ни се спуска апокалипсис. Какво означава това? Ако не греша, Енджел е в манастира и е в ръцете на кралицата. Това няма край. Принц Аргай също е тук. В голяма беда е. Ужасна работа. Ако кралицата открие огън по Тирлок, от селото няма да остане нищо. Щом не го е направило, вероятно търси Аргай. Значи, още можем да го спасим. Да, но ако държи Енджел, може да реши да унищожи всичко и да се отърве от принца, нали? Да, би могла. В такъв случай нямаме време за губене. Вие по-добре напуснете Тирлок. Тук. Взривихме дупка в стената, Ваше Величество. Подземията вече са достъпни. Да изкараме онзи плах от дупката му. Ти стой тук. Пази я. Да, Ваше Величество. Да вървим. Това е нашия шанс. Кралицата си отиде. Сигурен ли си? Така. Иди да провериш. Да, господарю. Какво става? Аргай? Ти? Не. Геко, радвам се да те видя. Липсваше ли ти този приятел? Не ме докосвай. Хвърли меча. Арестуван си. Повтарям. Хвърли меча. Арестуван си. Какво ще кажеш сега? Вземи му меча. Какво ти става? Здравейте всички. Не. Оскар, ти си тук? Явно точно на време. Барнаби, ти също си тук. Грами, мълни, Геко. Лоша работа, той ще ги предупреди. Бързо преди да дойде кралицата. Побързай, Аргай! Аз ще се погрижа за Енджел. Насам?
тях! Капитане, няма ги от часове. Тревожа се за тях. Какво ще правим? Стига, госпожице Муни, няма причина. Скоро ще дойдат. Надявам се. Мисля, че средните векове са много готини. Да, сигурно. Здравейте. Кой е там? Муни? Те са. Ура! Успяхте! Ставай, капитане, запали двигателите. Трябва да се махаме от тук. Дадено! Какво става? Някой ще ми каже ли? Кралицата е по петите ни. О, не! Принце, къде оставихте машината на времето? В гората е. О, не можем да заминем отново с кораба на кралицата. Те подпалиха гората. Хайде, побързайте. Няма да се измъкнем живи от тук. Ще се измъкнем. Бягайте. По-бързо, шефе. Бягай, Муни, бягай към самолета. Не ги изпускайте, войници! След тях! Капитане, животът ни е в твоите ръце. Оскар, прости ми за всички тези проблеми. Трябваше да спасиш Енджел. Така е. Затегнете коланите и се дръжте здраво. Очаква ни бурно пътуване. Измъкнаха се. Съжалявам, Ваше Величество. Можеш ли да прихванеш самолета им? Да, Ваше Величество. Идеално. Обратно на нашия кораб. Където и да отидат, ние ще ги чакаме. Какъв курс да задам? На запад. Право към Аквитания. Аквитания, защо там? Това е огромна територия, в която царува лорд Артемис. Приятел ли ти? Стар приятел на баща ми, крал Кар. Така да бъде. Отиваме към Аквитания. Прихванахме с радара самолета на бегалците, Ваше Величество. Насочиха се на запад. Идеално, следвайте ги отдалече. Ваше Величество, защо не ги настигнем и не им унищожим самолета? Нямат никакъв шанс срещу нас. Идиот! Помисли малко. Докато Енджел е при тях, ще трябва да използваме хитрост. Демон изсмуква кръвта от ангелската шия. Без нейната мощ сънят се превръща в вечна нощ. Ще успеят ли принц Аргай и приятелите му да победят силите на злото? Ще успеят ли да избегнат жестоките капани на черната кралица? Ще успеят ли да създадат антидот и да развалят магията на младата Енджел? И така да унищожат черната кралица? Аргай знае, че оцеляването на света зависи от силата на любовта му. Не пропускайте следващото вълнуващо приключение на Аргай през времето и пространството в рицарския турнир. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йоанна Йорданова. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Здравко Димитров, Анатолий Божинов, Николай Пърлев. Тон режисьор Петър Костов. Режисьор на дублажа Петър Върбанов.